Buenas noches, por favor ayúdame. Yo hablar búlgaro. Dos Policía Nacional, policemen, hablar para mí, atacando un documento y, ¿por qué no documento? Присън. Но bueno. Направо ще ви говоря на български. Тук двама полицаи испански говорят, че искат да ми откраднат тази нощ документите, защото като нямам документи, може да ме вкарат в затвора и да имам сериозни проблеми. Така че веднага информирайте всички полиции в света, да се знае, че искат да ме оберат. Това е. В момента има с колета се спускат. Ей, това е. И са радостни и щастливи. Кой го казва това? Илян Петров, нали България? Качвам го веднага видеоклипа. Всичко добро, обичам ви, запазете ме. Дори да ме оберат документите, обръщам се и към консула на българското посолство да каже истината. Да живее България и победа над моите врагове. Да бъде Божията воля за мен, да бъда защитен от Бог и мой Господ Исус Христос. Амин. Това е.